Здравейте, добър вечер. Добър вечер, чуваме ли се? Чуваме сега. Преди малко нещо не успях да се свържа с вас. Едно такси, ако обичате, от Възраждане, блок 59, вход 2 за ресторант Бием Морската градина. 59, кой е вход? Бихте ли ме повторили, че? Вход 2. До Бием залива ли? Бием градина. Само, че на булеварда може да ви остави колегата. Не може да А вашата фирма не обслужва до ресторанта? Мисля, че е забранено да се влиза до там. Ами, добре. Благодаря ви. Такъв случай ще откажа поръчката. Благодаря ви. До чуване. Добре, и аз ви благодаря. Приятна вечер ви желая. До чуване.